предизвикателствата. Следващия ни гостък обаче знаеш какво доказва? Доказва на един свой приятел, че може да приема предизвикателства, след като той на шега и подхвърля, че жена родила 2 деца, никога не може да има плочки на корема. Днес тя може да се похвали с 3 абсолютни титли в категориите бикини фитнес, бикини дебют и бикини мастърс на престижно състезание в Съединените американски щати. Де си гледай какво става и се чуди. Освен Ти това, гледай. аз гледам с широко отворени очи. Освен това, тя е сертифициран треньор и диетолог към Североамериканската фитнес академия. Иначе по професия е менеджер и икономист и твърди, че успешно съчетава грижите за мъж и деца с работата и състезания. Това звучи невероятно. Преди по-малко от месец издаде първата си книга, посветена на здравословния начин как да се храним и да спортуваме. На гости ни е Здравка Максурова. Здравей, добре дошла. Здравки, здравей. Здравейте. Разкажи ни най-напред за този скептик, който ти си разбила, доказвайки му, че няма такова нещо. Всъщност той може би се пошегува, но аз го възприех сериозно и... Ти си била родила очевидно наскоро или какво? Да, Каква беше историята? дъщеря, точно така. Бях родила, аз съм спортистка също така, което вие пропуснахте да кажете. Кажи за това. Спортна гимнастичка съм. И след като родих, имах така доста наднормено тегло и той каза, не, това е невъзможно, да си върнеш формата. И всъщност така започнах да ходя на фитнес, но правих само коремни преси и кардио. Ти до онзи момент не си практикувала фитнес и такъв тип? Не бях, да, точно така. А колко наднормено беше теглото ти, така като го казваш? 25 кг. Отгоре? Отгоре. И как ги свали? Със спорт и хранене. За колко време? Година и половина, може би. Но тогава беше съвсем различно, защото аз се бях доверила на хора, които всъщност не знаеха това, което аз знам сега. Може би не са били информирани, просто те са следвали някакви свои си принципи и аз съм им се доверила, но все пак успях. А защо според тебе много жени оправдават скептицизма на твоя приятел и никога след раждане не се връщат в предишната си форма? Според мен, защото няма достатъчна мотивация и точно това пиша и в книгата си, че майките и посветените съпруги общо взето се посвещават на семействата си, на децата си и забравят за себе си. И не се грижат за себе си. Твоята мотивация тогава? Това ли беше? Ти, самата ти? Да, по-скоро на инат. На инат. Там 25 кг не се свалят лесно. Друг път в живота ти налага ли ти се да пазиш диети, да сваляш килограми? Не, всъщност моят проблем винаги е бил да кача килограми, не да ги сваля, но преди да започна да се занимавам професионално с това, се храних доста нездравословно, но въпреки това бях слаба. Как се храниш и как тренираш сега? В момента се храня на всеки 3 часа приблизително, дори по моя организъм мога да си сверявам часовника. А пък какво изпитваш и знаеш колко е часа ли? Да, точно така, да. Когато наближи часа ми за хранене, няма нужда да гледам всъщност. И какво ти е менюто? Абсолютно разнообразно. Храня се с много вкусни и полезни храни, белтъчни, въглехидрати, мазнини. Нищо не е изключено от моето меню, дори и шоколад, и други вредни неща. И такива дори си позволяваш? Да, разбира се, тогава, когато организма ми го пожелае. Добре, ти имаш режима на хранене на едно кърмаче, общо взето. И за те бебета да горе-долу на 3 часа. Долу-горе, да, и грамажа ме е толкова. Една шепа, да. Да, но това не подчинява ли прекалено голяма част от живота ти на всъщност не е въпрос на организация. Това колко хранение на ден прави? През 3 часа? 6 хранения. 6 хранения. Да, закуска, междинна закуска. Да, или някой да ми ги приготви. Да, точно така. Към момента си ги приготвям аз, но силно се надявам, че до няколко седмици ще имаме възможности във Варна да използваме услугата фитнес кетеринг. Това е един от новите ми проекти. Да. Ти освен за себе си приготвяш храна и за цялото си семейство. Да, точно така. Което вече е мащабен проект. 4 деца, въпреки че разбирам вече, че част от тях са се изнесли. Да, и също си приготвят храната сами. Ти си ги Но как се справяше в годините, в които си била, така да се каже, отговорна за още 5 гърла? Ако сте си хранили честно вкъщи? казано, да. Прекарвах около 3 часа до печката, но въпрос на желание и на мотивация. Правила си го? Правила съм го, да. А в това време работеше ли? Да, просто по-малко. Като треньор? Не, като менеджер. Като менеджер? Да, цял живот се занимавам с продажби.
на нещо си. Нещо коренно различно от страстата. Абсолютно, да. Аз работих по професията, докато не се преквалифицирах съвсем така случайно и не планирано. А как на един менеджер му позволяват да има по 3 часа на ден, които да стои? Вечер. След работа? След работа, след като децата се легнат, т.е. към 10. Почваш да готвиш за следващия ден? Сериозно? Ти спиш по това време 10. Виж хората какво правят. Не, аз много по-късно почвам да спя, но категорично не готвя по 3 часа на ден. Ти си действително доста организирана и амбициозна, така ли да разбираме? Абсолютно, Няма за да. тебе невъзможни неща. Не, няма. Въпрос на желание. Значи сега, предполагам, че най-натоварният период от живота ти е бил този, в който от една страна си била майка на 4 деца, защото все още всички са били вкъщи, паралелно менеджер, съпруга, тренираща активно. Всъщност не, точно тогава започнах да тренирам лека по лека, защото в един момент трябваше някъде да си изоставя отрицателната енергия, за да ни я вкарвам вкъщи. И тогава започнах да ходя на фитнес и всъщност започнах да чета повече за храненето, тъй като първите ми треньори, на които съм много благодарна, че ме мотивираха за състезания, но ме бяха ограничили така с 5 продукта, които да консумирам в продължение на 6 месеца. И аз реших, че това не е нормално, че нещо не е наред и започнах да чета коя група храни. Наред да ядеш какво? Кои са тия 5 продукта, които трябва да ядеш? Ами яйца, овесени ядки, бяло пилешко месо, което в момента не консумирам точно по тази причина. Защото си го намазила за винаги. Да, краставици и ориз. Това не е ли крайно нездравословно месеци наред да се храниш само с това? Абсолютно, да. За съжаление, много от моите колеги се хранят така в опита си да постигнат тая форма, която в момента се виждаме на екраните. Да. А то се оказа, че нещата са доста по-сложни. Оказва се, че са доста по-прости всъщност, без да се травмира психиката и тялото. Може да се постигне тази форма, просто отнема малко повече време. Повече тренировки? Или? Не, по-скоро повече време като период, защото при тия 5 продукта такава форма от положението, в което аз бях, я постигнах за 6 месеца. Докато има момичета, които за 3 месеца се подлагат на още по-драстични такива нездравословни диети, за да излязат на сцена. Всъщност, аз се опитвам да обясня на хората и на колегите си, и на хора, които не се занимават професионално със спорт, че могат да бъдат здрави, да изглеждат прекрасно, дори да имат релеф, ако трябва, но няма да стане за 3 месеца. Това предполагам, разбира се, и тема на твоята книга. Абсолютно. И аз спортувай. И обичай себе си, най-вече. Разкажи за книгата. Вътре всъщност това ли е, което е основното? Даваш насоки на хората как по здравословен начин да изглежда добре? Да, по-скоро не насоки, може и така да се каже. Това е един наръчник на щастливия човек. Така обичам да я наричам, защото вътре всъщност се описва този процес като начин на живот. Написано е достатъчно достъпно за всички хора, които никога не са спортували, които не могат да готвят. Тотален лаик може да... Да. Хваща един такъв като тебе. И го прави човек. Всъщност, ако ти прочетеш първите 10 страници, съм сигурна, че ще промениш поне нещичко в живота си. Не ме потискай. Не те потискам. Остави ме. Малко психология. Има такива елементарни изречения, които достатъчно смисъл имат в себе си и мотивират. Има нещо и за майките, т.е. бъдещите майки, за децата и за това как да възпитаме от тях културата на хранене, правилната култура, защото личният пример е най-важен в крайна сметка. Спомена преди малко състезанията, което е много така любопитен момент в твоя живот. Ти печелиш състезания и доколкото разбирам, те са на абсолютен световен мащаб. Биеш американците, така си. Така се получи последния път. Разкажи тази пък страст да се състезаваш, тя какво е за теб и въобще какво е да се състезаваш? Обичам сцената и сцената обича мен. Така да го кажем. Да, и всъщност първата ми мотивация да се кача на сцена беше, че това е нещо ново и аз бях постигнала една форма, в която никога не бях се виждала. Аз бях изключително слаба и да натрупа мускулна баса беше предизвикателство. И всъщност исках да покажа какво съм постигнала. След това да продължа ме накараха моите последователи, които всъщност също по някакъв начин започнаха да се занимават с здравословно преживяване. И кой е най-големият успех? Точно последния сезон в Щатите
беше уникално преживяване и наистина признание, защото една българка дошла от някоя си Варна. Се конкурирах с много момичета, вече не си спомням бройка, но поне 50 в категория. И ги победи. И да, независимо от това, че съм от незнайна за тях държава, всъщност съдиите решиха, че аз заслужавам да бъда първа. На други състезания ще ходиш ли? Да, 2017 година. Това ми е най-важното състезание в живота и една несбъдната мечта тази година, поради факта, че отделих повечето време на книгата и реших да се отдам на нея, за да може да бъде издадена на време. И там се съчетават спорта и храната, така че да се възползваме от това, че си при нас и да отидем да ни приготвиш нещо, което може да стане бързо, лесно, надяваме се и да е вкусно. И предполагам, че едно от нещата, които ти си приготвяш за твоите хранени, извиняй, Сашо, които са на всеки 3 часа, както ни каза. Заповядай. Да, по-скоро това си го приготвям, когато почивам. Ябълки виждаме, малини и нещо шоколадово, може би, или какво е това? Не, това е фъстъчено масло. Фъстъчено масло. То може да бъде приготвено и в къщи. Как го приготвиш? Малко ме е сложно в момента да разкажа, тъй като има специални пропорции. Те са описани в книгата. Рецептата е... Да. А как се казва десерта? Ябълки с въстъчено масло. Ябълки с въстъчено масло, как да се казва? Добре. А малините, ябълки с въстъчено масло и малини. Този нощ нещо не ми харесва особено, но ще се получи в крайна сметка. Разрязваш я на шайби, така, тази ябълка, по един нестандартен начин за ябълка, според мен. Да, за да е красиво. Желателно е ножа да бъде малко по-голям и да реже малко повече. Знам, някои диетолози казват, че плода би трябвало да бъде отделно като ядено от другите продукти, да не се съчетава. Аз не споря с диетолозите. Аз смятам, че всеки трябва да опознае тялото си и съответно да прецени как се възприема от неговия организъм и съответно как му се усвоява храната, в каква комбинация, но това става с времето. Тоест не е закономерно всичко, по-скоро индивидуално. Не, много индивидуално, да, точно така. Добре, сега режем на просто шайбичка правим, така? Да, ще направим само едно резенче, защото... Да, може да ви покажеш как за презентация. Изглежда много просто. Те бяха казали за фъстъчното масло, че доста вредно било, ама няма. Кой го каза? Не е ли много калорично? Калорично, но това са полезни мазнини, растителни, които всъщност помагат за горенето на мазнини. Така ли? Да. Точно това фъстъчно масло не съм убедена, че е супер полезно, защото е купено от магазина и там е добавена захар. Но ако се го направим вкъщи с мед или без да го подслаждаме, всъщност наистина става полезно и не е проблем да се консумира и вечер преди сън, и за закуска, и за следобедна закуска. Добре, сложихме фъстъчно. И искате ли да опитате? Аз опитам със сигурност знавки, само го довършим. Комбинацията е уникална. Да. Да е пълна радостта ми. Малинки. Да, малините са най-добрите антиоксиданти. Особено ако се консумират, когато им е сезонът. Не е в замразен вид. Сашо няма търпение да опита. Благодаря много. Да, желателно е да се украсяваме малко храната, за да не е по-приятно да си я хапваме след това. Мента. Която също е полезна. За красота и аромат. Да. Здравки, благодарим ти за тази красота, която ни направи. Ето нашия зрители. Аз ви благодаря. Докато Сашо опитва специалитета на Здравка Максурова, на която благодарим, вие вижте какво следва в предиобед с Ползи на Варна ще прати, че много хубав град.